частите за ИФЛ напредват. Предпазител за пропелера, който се монтира и така на долната мачта. Големия пропелер принтира с един малък, който за по-високи обороти, но няма да е той. Ще е един алуминиев, който е по-голям диаметър, 180-190 мм. Това асемблито от PLA измонтирано. Тук се монтира мотора, от тази дупка минават кабелите, те са доста дебели. Това е в носовата част, тук се образува профила на самата мачта и това е капаче. Тук съм сложил инсърти. Това е капачето, което има само декоративна цел и някакви хидродинамични качества, евентуално да придобие цялата сглобка. Сега не мога да държа добре тук, но паса по принцип и така. И това е профила. Как се хваща мотора? Да бъде автентично. През тези отвори, 4 отвора, FIP 5. Това е носа, който е на резьба. През него минават тези въпросните винчета. М5 по 130, USA 4, неръждаема стомана, устойчива на сулфати, но имаме само А2. Ето тук се слагат 4-те болчета, затягат с 6 грам. За мотора, мотор още не е дошъл. Ето това са при прод, да тестваме нещата, изглежда добре и това вече от 5 изпринтирано. Тази ми е дефектна част, има пукнатини в нея, много е здрава, не може да се щупи, но си пуснахме на... Ето това вече със сигурност ще отиде на самия сърф. Като качество е много добре. Няма никакви забележки, перфектна геометрия, никакви пукнатини. Така, и сега чакаме останалите неща да станат като тези. Тук принтираме носа. Това така. Това е носа. А пък тук вече се принтира капачето. И това е. Stay tuned.